23 октомври 2025 година, 19 часа. Продължаваме да нямаме улично осветление пред дома ни, село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. Въпреки многократните сигнали към дежурен телефон на община Драгоман, на място в община Драгоман, сигнали до заместник кметови в община Драгоман, кметски наместници, областна управа София област на Витошка, град София, включително и на телефон 112, за пълното бездействие на община Драгоман по отношение на уличното осветление, центъра на селото, надясно, средата на селото, където уж по постоянен адрес към служба ГРАО се водят само 5 души, от които са моето семейство в село Чеканец. И въпреки, че си плащаме редовно данъците, ние продължаваме да нямаме улично осветление и да ни държат без такова.